Твърд спад в цените на всички сегменти от пазара на недвижимо имущество. Това е констатацията за първият 4-месечен период на годината на специалистите. Средното понижение за цялата страна е 23%, като има райони в големите градове, където имотите са били силно надценени и сега отстъпват с 30 на 100. Съвсем логично, много от хората временно се ориентираха към жилище под наем. В началото на годината покупко-продажбите отчасти бяха заменени с наеми и това е разбираемо поради вече нахлулата икономическа криза и поради липса на яснота за развитието на пазара. Брокери отчитат истинското съживяване на пазара към средата на април и началото на май, като наблюденията им са свързани с нарастващата активност от страна на купувачите. Те свързват настоящата ситуация с нормализирането на цените. Имот, чиято цена е с 5% по-ниска от средната в момента за пазара, може да се продаде много бързо. Може да се продаде с няколко огледа в рамките на 2 седмици. Това доказва, че купувачите са готови да купуват и разполагат с необходимите за това средства, но купувачите са готови да сключват единствено сделки, които считат за изгодни. Експертите са категорични, че ясни признаци за съживяване на пазара са добрата му сегментация, както и добрите предложения като цена и качество. Тревожен е фактът, че новото строителство заема все по-малък дял от общо реализираните сделки – около 20%, като на места в столицата той дори достига 40 на 100. Хората търсят определена стабилност и сигурност при покупката на имот. С цялата информация за развиващата се криза, те се притесняват да купуват ново строителство и са съвсем прави в тези притеснения. Все пак изгодни сделки с ново строителство не липсват. От брокерската компания Адрес недвижими имоти информираха за продажба на апартамент в столичният квартал Банишора, реализирана за 390 евро на квадратен метър. Експерти от Адрес недвижими имоти прогнозират лек спад и намаляване на динамиката по отношение на сделките в следващите 2-3 месеца. До края на годината те очакват цените да паднат с не повече от 10-15 на 100.